Къде ще ходиш в онзи ден? Под земята ли? Земята ще гори в онзи ден. Морето ли? Морето ще върви в онзи ден. Към звездите ли? Ли в звездите ще падат в онзи ден. Хей, грешниче, спаси се сега от онзи ден. Хей, грешнице, ела при Исуса в този ден. Хей, грешнице, Той ще те спаси в онзи ден. Господ да ви благослови с петър.